Здравейте хора, аз съм AndroBG и днес играем Minecraft Pocket Edition с нова версия, нов world и съжалявам, че толкова дълго време няма видео клипове, просто мобизент ми спря и нямах на представа какво да правя. Ако да го намаля, ще стига. Ние май сме на остров. О, идеално, ще го кръстям оцеляване на остров. Или нещо подобно. Това до някъде е хубаво. Но до някъде. Ще видим дали е остров. Ще берем сега малко дърво. Ще ни е нужно. Но този път малко по-бързо оцеляваме. И между другото вече мога по-дълго време да снимам 4 минути. Това не се тревожите. Така. Да го направим и добре. Колко съм просто добре. Само трябва да чупим. Да се намерим по-хубаво място за живеене. Овца. Между другото аз намерих един бък, който не знам дали знаете. Сега направо ще го покажем. Пак по същия начин. Трябва да айде. Сега ще убием. След малко ще ви покажем как да играете така. Удряте по два пъти и ви дават по... още една овца. Това е идеално. Сега ако го нямаш този бък, със сигурност нямаше да си имам лекона. За малко трябва да го спуснем добре, както и да е. По-добре сега да го покажем. Влизате в настройки. Влизате в... какъв съм аз? Влизате в видео. Влизате на... то така че се покаже. Тискате най-долу. Показва ви се така. И той ще ви е на Pocket. Чакай. Той ще ви е на Pocket. Така. Ето на Pocket. Така. А ние искаме да ни е на Classic. Затова пак влизаме и натискаме на Classic. Пак по същия начин. Ето в видео. Най-долу. Правите на Classic. И така стана. Тадан. Много по-удобно, аз го свикнах бързо. Направим сега едно леко. И казвам честно, така много по-интересно, защото не ви дават на готово нещата. Трябва да си ги правиш. Към сам, да, това не е остров, но както и да е, или е. Ще видим, тук може да има и пещера. Всъщност да, остров. Просто пишем survival. На колко процента? Не. Сега, на 15. Що съм си включил интернет? Не, какво я справя, е? Добре. Тук също има и дракона. И ще направим един отделен клип какво има на тази версия. Да, това е определено остров.
Да, това е остров. Така. Ние се намираме място, където да живеем. И тук става. Къде да си... Тук ще е добра идея. Оп. Така. Да съберем малко кабелстон. Надявам се да съм ви бил полезен за това, което показах. Опа, пещера. Това е до някъде много добре, но до някъде всъщност е добре. Така. О, и тук има и още надолу, където доста добре ще се справим. Твърде е тъмно. Няма една идея. Ако си спомням, би трябваше да има за осветление на екрана. Аудио. Ето. Правите го така. И сега би трябвало да е. Да, идеално светло. Даже перфектно. Пишите в коментарите дали искате да го направя на 50% или да си е тъмно. Направо да ще взимам. Защото на мен изобщо няма... Взимам колът и ще го правим пак на същото. Значи така ще е твърде лесно оцеляването. Чух зомби. Ми се стори. Струва ми се. Така. Да го щупам това. Колко съм просто. Дай да се качвам. Така. Трябва да ме чуят телевизора. Опитам се да го намаля, но винаги викат. Се на мен се случва. Добре. Надявам се това да ми ви пречи. Така. Така. Хоп. Нека да си го направим. Така. Хоп. Виждате колко свет става така. Колко тъмно става така. Така ще е много по-добре. Така. Но повтарям така. Да взимам малко айрон. Всъщност и тук има кол. Така.
да намерим нещо по-хубаво. Надявам се в тази пещера поне да има диаманти. Ще е хубаво. Не съм най-добър в Майнкрафт, но ще се пробвам поне да правя неща, да строя. Така. Тук няма нищо, поне някаква руда. Тук има ли нещо? Нищо. Така. Мисля да е това за този клип. Само да излезнам. Съжалявам, малко изведнъж спре. Изглежда, че имам само тук памет. Някъде ще скачам отгоре. Благодаря ти, бях с мен. Надявам се да ви хареса това клипче.